Отново туш. Тук е. Пристигнахме. Вау! Колко е призрачно. Да. Велико е, нали? Може да загазим. Знам. Интересно, дали мозъкът му още вътре? Има само един начин да разберем. Хайде, да отидем да проверим. Грешка! Светкавично да се умитате от тук! О, не! Озовахме се далеч зад границите на лъвските земи. Банано клънче го е страх. За теб, господин Бананоклюн Калпазанчо. А точно сега ни грози огромна опасност. Опасност? Ха! Обичам непознатите неща. Смея се в лицето на опасността. Я глей насам, Банзай, какво си намерихме тук? Не знам, Шензи. Ти какво мислиш, Ед? Да, абсолютно си прав. Тройка нарушители! Стана случайно, уверявам ви, просто навигационна грешка. Ей, чакай, стой тук. Ти си смотаният царски клоун. Аз, госпожо, съм царският иконом. Ами този тук. Бъдещият цар. А какво правим с царена влезли в чужда територия? Ха! Нищо не можете да ми сторите. Всъщност могат. На тяхна територия сме. Но Зазо, нали ми каза, че те са мърляви и паршиви бракониери? Трай си, бе, гламчо. Ти кого наричаш гламчо, бе? Леле, окъсняхме да си ходим вече. Ама моля ви, я ни погостувайте за вечеря. Да, ще похапнем каквото лъвдал. Чакай, чуй това. За мен моля един бик лъв. Какво ще кажеш? Какво, Ед? Какво има? Ей, поръчахме ли да отсервират? Не, защо? Яденето вейпа! Избягахме ли им? Майче, да. Къде е Зазо? Малкият иконом завършва своя славен път в птичия казан. О, не в птичия казан! Хей! Захванете се с някого от вашата категория! Като теб ли? Оп! Симба! Мац, писи. Това ли беше? Изръмжи пак, моля те. О, моля те, чичо ние така... Ама моментално ще млъкнем! Покой се, повлякохме се. Никога вече не доближавайте до сина ми. О, но това е твоят син. О, твоят син! Ти подозираш ли? Откъде? Нямах си никакво понятие, а ти? Не, естествено, че не. Не. Ед? Чао! Тате, Съзнателно не ме послуша. Тате, аз съжалявам. Да си вървим у дома. Аз мислех, че си смел.